Нема водата и тук. Кой я убива? За теб тя златния меч. Някой ни цеди. Ето. Видя ли кой ни цеди? Още не са спални. Дени ни се бият с Кейнто и... Хай! Сами се бият. Виж как се бият. Да могат да се отчеят. Гледай, да могат да се отчеят. И защо имам стъкло? О, това ми помага за... Аз нямам място. Убито каскедит. Още не се спална и зомбаите. Ако махнем водата, те ще се спалнат. Пикмени. Къде да видя? Ти с главата надолу пак ли ще пиеш чашката с сок? Аз искам да взема яйцето на пикмен. С ламка, иначе не може да дигне чашката, ще особа яйце. Как беше работлива, щъписта. Сега се гледа с калката нагоре, да. Бутилка водка за 2 дена на свършва. Като... Той се попи, пияна жена, весела къща. Слушай, недоволен. Още му. Сега само аз останах. За кое? Не съм се окъпал. Така ли? Говориш ти болите на какво? Иди ми кажи само колко минути на докаране. Чакай, ти. Не скипай. Отпускам вече това. Се тъпиш. Взел съм си долу там. Добре. Сега ще изтегна, ще ги дам. Не, сега да има. Добре. 20 евро за протекцията и теб. За какво? Не. Да ни дам да махнеш водата и ще се... Тея. Защо не се замеча? Това ти взема двата найема, не съм взимал. Това взема сега 800 лева. То, къде си ти? Идам. Къде си? Ще ги сложиш. На високото. Няма си. Иди виж само колко минути вземи има чашка, до каране. Ето този човек там. Тук. Не. Дечица. Отивам да простирам и си лягам. Добре, айде. Боби, дай ми 5 торча, де. Айде спрати вече. Аз ти отдадих. Нищо не си ми дал. Не си дай. Ето всичките то. Не, дай ми. Служи ги в честа. О, стига. Стига. Не си дай. Омаяй! Дени, не ми се взимай неща. Те са моите неща, да ти кажа. Ти омаяй. Не. Дени, що му уби? Не съм те убила, само ти ме удръши. Сега нищо не ми се взимай. Нищо. Аз нямам място, за да ти взема. Така че... Защо не ще получат това меча? О, гади Боже. Ой! Ти е паднал там. Да ти вземеш някой работа. Добре, дай ми 5 торча, да стига се свети. За 5 торча. Ето всичките торча.
в 9. Нямаш място. Имам вече. Има толкова. Точно. Пикмен ти е в твоя спаун. Пикмен е излезъл. Баба, убили го. Това ти е за теб. Дарина Сарелска, тая, където взима 15 000 лева на месец. Ани Салич 8, Виктор Колев 8, Ани Цолова 8, Генка Шкерова 8, Лова Крумбова, Галя Щербова по 7, Никола Дойнов 6500. Пепи, ти сте журналисти. Аз взех малко и цъпи. Нова телевизия, където обвините. Пикмен! Това взима сигурно 8000 лева на месец. Махай се. Ей, сега присъстваме. Чакай да се прибера. Стана късно. Виж, тук пише Боби. Аз да се върна. Спирайте и двамата телефони, защото ще ви взема. Виждам, чакай. Чакай, че става да Прибирайте се се. Вземете. Изпивайте и двамата телефоните. Добре. Чакам ви. Чакам 5 минути. След 5 минути